нали, виждаме, че клиентите имат болка някаква, която може да бъде решена от софтуера. Имаме ги данните вътре и може да ви помогнем. Лека по лека измисляме начин, така че да стане максимално лесно за вас. Да. Като винаги има нещо, което нали, може да се брат, никой не е свършил. Този софтуер вече е на 20 години. Но той е процес. Той е пътешествие. Не е еднократно, не е цел някаква. Да, така че постоянно нали, еволюират нещата и се добавят неща въз основа на обратната връзка с клиентите. И сега само да направя ново вметкане, защото Валя много обича 20 години. Софтуера на 20 години, ама винаги се актуализира до най-последните технологии и технологични стакове за развой на софтуер. Нали? Не са от софтуерите, които сме стъпили на технология преди 20 години да седи на нея. Нали? Така, аз сега кажи ти от кухнята. Нали? Нещата постоянно се развиват, няма начин. Да, при нас постоянно. Сега тази ония ден се подготвям за нова официална версия и боя колко промени сме направили спрямо декември 25-та. За 3 месеца имаме към 170 неща, които са добавени, подобрени и поправени. 170 отделни неща. Така че да, има бая неща, като повечето неща остават незабелязани, нещо автоматично става по-добре.